Две тактики при избора на цветове. Здравейте на всички, аз съм Стоян от Мана България, а това е малката Николка, малката ми дъщеря, голямата в момента снима Софи. И в това видео искам да ви разкажа за две неща, които трябва да знаете, когато избирате цветове за вашия интериор или пък екстериор, няма никакво значение. Когато искате да пребладисвате, днес трябва да изпратим една картелка с цветове на хора от Пловдив, които искат да си изберат качествена боя. И за да могат да изберат точно боята, трябва да им изпратим тази картелка, по която те да се ориентират. Значи бонус трик е, че винаги трябва да знаете предварително какъв цвят точно трябва да изберете, защото ако не знаете, примерно ако искате синьо, изведнъж отваряте на сините и то имате 500 сини, вие ще се изгубите. Горе-долу трябва да имате ориентир как да бъде цвета, който сте си харесали. След това, втората тактика е, че когато гледате цветовете, понеже започнахме с синьо, затова продължаваме с синьо. Когато гледате синия цвят, примерно тук на картелката и вие гледате много сини цветове. Имайте в предвид, че вие го гледате на много малко парченце от картелката, от лището и може цвета да ви изглежда да е малко по-светъл. Когато обаче този цвят се пренесе на целите ви стени навсякъде, той ще изглежда обязателно по-тъмен. Затова избирайте една идея по-светли цветове. Тук ако ви се струва, че е прекалено светло, то опитайте се да си го представите на по-голям формат на цялата стена и тогава ще разберете, че цвета не е толкова светло. И третата тактика, която искам да ви покажа е, когато избирате цвят, как да го избирате? Взимате си стандартни листчета, офис листчета, сгъвате едно листче бяло, задължително, не използваме цветните, а белите листчета, сгъваме го по средата листчето, сгъваме го още веднъж по средата и с помощта на една ножица, не е дори задължително тя да бъде на окс, универсалната ножица, режем в квадратчето по средата, където сме прегънали. Ето така. Махаме го, заключваме си ножицата, прибираме я и когато разгънем листчето, ни се получава ето тази малка шпионка. Това малко отворче, с което ние можем да отделим само цвета, който искаме да пробваме как изглежда. Слагаме си бялото на всеки отделен цвят, тъй като гледайки всичките цветове, тук виждате имате 2, 4, 6, 8 различни цвята и е много трудно да видите каква е разликата между всеки един от тях. С това малко бяло листче с дупка, вие ще можете да си наложите цвета на бял фон и да проверите всичките различни нюанси, кой ви допада най-много. Надявам се тази тънкост да ви е била полезна, тези три тактики да са ви били полезни. Следите ни във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok, за да научите